Нашето мълчание говори много повече, отколкото разярения човек, който ни крещи отсреща. Когато ние мълчим и запазим мълчание в конкретен спор и ситуация, първо ние се закотвяме в тук и сега в момента и се умяваме да овладеем бушуващите хормони и се умяваме да овладеем своята импулсивност. Така спестяваме много неща, които бихме могли да кажем в пристъп на гняв. Бихме могли да обидим, да обезличим или да етикираме човека по неподходящ начин. Също така, силата на мълчанието ни дава възможност ние да разберем другия човек, неговите страхове какви са, неговите желания какви са и какво го мотивира да се държи по този начин. Имаме възможност да разсъждаваме на рационално ниво. Така че умението да говорим е също толкова важно, колкото и умението да мълчим. Тези от вас, които искат подобни видеа, могат да се абонират за моя YouTube канал Десислава Маринова. До нови срещи!